Просто так, ще го оставим. Угу. И директно ти махам ролите завинаги. Аз нямам такива! Хубаво, махам те от сервера завинаги. Махай ме, за какво ми е да говоря тука? Говори си с приятелите ти тогава. Какви приятели, бе? Не, точно нямаш. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Squid Game. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. А преди да започна с клипа обаче, искам да ви представя днешният партньор. Става дума за App Gallery, приложение, което е алтернативно на Google Play и може да бъде свалено на всеки Android. Има същи игри и същи приложения, само че е по-добро заради две неща. Едно от нещата по принцип са, че приложенията там са по-евтини и ако едва ли не ползвате Google Play, ще платите повече, а с App Gallery-то ще ви бъде по-евтино за абсолютно същото нещо. В момента има и отстъпки, които са до 50%, като на Black Friday също ще има адски големи намаления. Другото нещо, което ви е адски голям бонус, че ако купувате приложение от там, получавате точки в акаунта, които след това може да ги използвате обратно и да си купите нещо, например след това с тия точки и реално да ви излезе без пари. Линк за него ще оставя долу в описанието и отново ви напомням, за Black Friday ще има адски големи намаления, като ще имате основно 3 оферти. Големи отстъпки, гифт кодове и ваучери. Освен това, нещо друго, което е адски готино за това приложение, че те си имат официален Discord, в който може да влезете и там ви предупреждават за бъдещи промоции, организират се раздавания и така нататък. Абе, с една дума хората си обръщат внимание на потребителите. И пак казвам, може да си свалите абсолютно същите неща, които ги има и в Google Play, да речем Angry Birds, Free Fire, My Talking Tom 2, Lego Township и така нататък. Линкът е долу в описанието, така че може да го посетите и да разгледате. А сега ви пожелавам приятно гледане. Имам запалка, която може да ми помогне за кукитата. Имам и нож. Това е изи, принципно. Имам нож, който мога да убия някой. Да, да, да. Ама не ми стигат парите. Оооо, колко е наградния фонд? 60 долара. Според мен си заслужава. Добре, Василено. Фро, какво правиш, бе? От там говори. Какво правиш, бе, Фро? Как го правиш? Наклонен на A Dance. Само, че има спейс между A и Dance. Тихо, искам да чуя такво говори. Опа, Gangnam стайл. Айде, Ангел, умря. Ангел, умря. Па! Пу, да се меря, гай! Защо умрях? Фрото умря. Аз прих. Агере, ти легна ли? Не. А, жив е. Скам играта. Брат, те умряха половината. Бум. Живей, живей, живей! Убивите? Не. Айде, Василе, лягай! Монстър умря на линията миналия път, е така се блъсна в те и умря. Брат, много умряха. Изи. Его Фрото там ли лавия? А, умри! Не умря! Давай, изахни! Виж какво е. Виж какво! На 15 секунди, между другото, някой от нашите излезе и го гръмнаха. На 15 секунди ще му даде автоматично загуба, така че ако айде, не мине... Айде, давай, ти си! Ти си! Виж го, виж го, айде, виж го! Чакай! Не, не, стой! Стой! Умря! Да, умря. Айде, умира, бе! Още един застреляха. Аре, машино! Аре, бе! Не, виж го! Мистера Пропър, брат! Не! Браво, бе! Не! Не! Машин, аз съм за него, аз съм за него. А, кво е това, бе? Не знам, там нещо имаше. Кво е това? Някой умрял там и съхнал. Някой плачеше, изгубил е всичко. Сега тук трябва да рисувам, нали? Да, Ангелен. Аз гледам плешивия. Така, моя седна. Какво да правя? И ще ми даде кръгче. Ти даваш по очертанията. Това на мен сериозно не ще ми даде. Чедерли? Тригани. Брат. Това на изи. Тия са ги направили по-големи, бе. Кръгът знаеш колко е огромен. Айде. Имаш май... Краса. Не! Не знам що го направих, май го отрезах. Мистер Пропор умри. Добре, това беше много смахната човек, нищо не разбрах. Умря ли, Ангеле? Не, живеем. Бъгна!
Айде, Василе, лягай. Умри, бе, умри, бе. Умрях! Бъгна ми! Бъгна ми! Браво! Шибаната бисквитка се чупеше нон-стоп! Добре, Василе, ти за кой си? Така, аз съм за... Идам селтист. Аз мисля, че съм за зомик. Или както се казва то. Няде, аз съм за него само, защото носи слушалки. Ай, момче! Е, за да е по-интересно, аз тогава съм пък за другия. Ай, никой не е за ангел, супер. О! А, мале как рискува. Откъде да знам, че това е такава, брат? Какво ми е? Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Добре, те са бати кемпърите тия пичове. Пълен трол. Аха! Джи-джи. Моя бря. Василе, какво са на бе? Нали знаеш, че твой трябва да стигне, лаче. И сега? Пукни! Айде, тим! Пукни! Айде, тим! Айде, бе, машино! Не последното! Лагай! Аз какво ти казах? Посредата ги бъде. Той е маймун. Да. Маймуна с банан. И има някой с раница на Nike, той е богат. Не, някакъв бял с черна глава. Чисто гол. Ай, почваме. Ау! Припадайте. Оу! Мръднах, бе, искам. Умря ли? Мръднах и тази ви го... Мръднах и тази ви го чете, бе. Някой ме бутна. А жив ли си? Да. Той е на как така умрях, бе, извън ставам. Това е лошо, има някой pay to win. Минах! И аз минах. Пазете се, не стойте близо да не ви блъснат. Ох, чадър човек. Дали бе, брат. Аз съм пак кръг. Аз съм шибан чадър. Да, и аз така мисля, момчета. О-о. О-о. Добре, за момент точно не съм го пукнал. Не се пропуквай, мамицата ти! Гледай, бе! Ау! Фак, пукна го. Леле, моето стана на косъм, брат. Аз съм със шибан чадър. Аз бях звезда. Василе, ти какво беше, бе? Василе! Мъкни, бе, брат. А, той трехърди още. О! Аз умрях пак, няма да играя. Левцвам. Бир. Какво е станал, брат? Не мога да го направя. Не, левцвам. Ти с какво беше? Кръгче пак. И той yeah, фрото горкичкия с една победа. И аз с една ангел с нула. Аз мога ги разберем вегетаранците. Защо? Айде са. Как му ядат, как му да не ядат месо, човек? Ако брат, аз ако един ден не ям месо, вече съм мъртъв. Не, ай хубаво. Аз не ям толкова месо в момента. Но например е така, като се събереш на скара нещо. Са какво? Всички ще са... Дай тука мизето, другите... Аз ще ям хляб. Не, ще си препекат на скарата такива зеленчуци. Са не мога да се наям, брат. Или трябва да ям много. Фрона, дебелял си? Да, бе, виж ме. И съм почернял. На солариум? Гост! Каже съм се и боядисал. Аз съм най-отпред. А, той е мръдна. Бате, вижте как падат като някакви... Лъжиш го си го пал, бе. Някакви кегли. Това пред мен умре. До мен умрях. Този път ще стигна бая бързо. Леле! О, леле! Василе, умри, бе! Нямам бе, Ангел, аз на това не умирам. О, аз съм преди тебе, Василе. Минах. Не, аз бях преди тебе. А, на моя екран бях аз пред тебе. Ама те как всички ти умираха около нас. Да. Зей, не помря. И така, най-голямото предизвикателство да изпечем бисквитка. И сега си опак го фъкъп не направо спира клипа и тута. Наградата е 5000 че... Не, за тия пари, брат, няма как.
А, тая награда ще мине силно 15 000 до края. Брат, моля се, дай ми нещо друго, кръга е прокалнат. Звезда! Брат, а, не, не можеш да ми кажеш, че... А... Нямам думи. Фро, само да ти кажа... Много по-лесни са останалите. Звездата е 1000 пъти по-лесна. Бата някой... Казваш, според мен е звездата и може би не знам кое е по-трудно, звездата или чедера. Брат, искам да ми видиш клипа. В смисъл, това няма база за сравнение. Ма кръга е хиперлесен, бе, човек. Човек, на моя екран се виждаше буквално с едно, кажи го, а конец. Аз не виждах къде му е края, в смисъл, и бъгваше. Може да бъгва. А само да ти кажа, в момента линията ми беше по-дебела от малкото пръстче, човек. Беше като салам. Абе, тука на мен ли е само толкова светло, че не си виждам героя? Много е светло, да. Нещо са прекалили си яркостта. Едно! Артимено. Але аз съм най-отпред, брат. Вижте ме. Сега, какво викиш да си червеното? Не! Зеленото! О, 20. Аз съм само с десетки. 20! 20! Ай, GG! Браво! 4 пъти 20! Браво бе, маняци бе! Браво бе! 5 пъти 20! Това е бати лесното, момчета. А, чакай, щом сме 13 човека, един няма да го пусне с някой. Yes! Аз! Да. Ангел вече те пусна с никой, така че... Не, пак. Заслужавам аз да съм. Играта ми го дължи. Не. Заради една гадна бисквитка. Да. Дължи ти. Мен... Това ще ти не мога да решиваш. Според мен трябва съм аз съм най-симпатичен. Пусна ме! Играем. Знаех си малко. Аз си Фрото. А, сега ще точно го бите като куче. Фро, не ще го. Моля се. Сега ще го бия. Той ли е пръв, бе? Гледай го как избута тук нещата. Май се прецаках. Моля ти се да не съм се прецакал. Едно марвача отвънка. Абе, то нещо трябва, тук е по кръка, но тук е играем. Кво стана? А, той е рефюзнал. Добре. Той е рефюзнал. Добре! Изи, аз спечелих. Василе! Аз тук си спечелих. Аре, мизерник! Ко прави тя, я? Не мога това да е така бързия. Какъв то тука, бе? Лека! Все още им шанс, какво? А? За момента ме води. 3-1. Като гледам, падаш. Лошо, Фро. Спокойно. Имам надежда. Играта да бърви и да го убие. Моя просто не играеш и аз победих автоматично. Хайде, Василчо. Marbles 3, Marbles 2. НЕ! Yes! Мисна. Не съм мисна, само това се надявах да не стане. Yes! Екстра. Вижка. Marbles 3 на 3. Фро, нали знаеш, че... Гледай какво се набутаха всичките тука. А, лошо. Marbles 4. Лошо. Айде! Това исках да стане, yes. GG. Браво, Фро. GG. Са трябва да бил Василико. Мамичката ти, Василе. Лека. Всичко как легна малкия. Малкия Фрото. Мале, ти не искам да го смажеш това. Разбирам го. Това не мога да играе. 8 човека, награден фонд 9600. Василе, как ти върза там направо? Цел живот чук. Имай на предвид, че и на тебе ти върза, че аз мислех нарочно да не шутна, за да можеш ти да ми ги разместиш. Аз шутнах нарочно. Василе, дясно. Така. Падай. Няма пак. О, шит. Аз ги видях половината. Идеално те бъсат, верно. Е така. Следващото е вдясно.
Е, да, бе, дясно, дясно! Ляво май беше! Някой се преби. А! Тук май беше ляво. Нимай, че се хлъзга, хлъзга се. А! Да, хлъзга се. Ти го хлъзнем. Половината ги направихме. Горе-долу. А! Ляво. Дясно. Добре. Леле, Войко. Ляво. Още едно ни трябва, две ни трябват. А. Последно. А! Падни, бе! Вижте, бе. Мъкни, бе, Василе! Той е награмотен. Неграмотен. IGG. Айде! Айде се знаеш, тук искам да го убиеш. Спако. Ей, сега го прибивам. Не, Ангеле, дай да се тимъпнем срещу останалите на крайния! Не се тимъпнем. Да. Ангеле! Стига, бе! Ще ти забие, виж гърба долу. Дизреспектваш, бе, Василе! Не, бе, дизреспектваш ме, ще таковам са, няма се тимъп с теб. Ще ти забие нож гърба, не се тимъпвай с теб. Аз да не знам какво трябва да се прави сега тук. Трябва да цъкнеш едно и получаваш... Не, получаваш! 7 човека сме, много... Аз съм за него, ти ме уби! Какво очакваш? А сега ще убия и него тогава! Ще убия и него! Ела тука, бе! Пръсна! Сега ще препарирам каунти. И ще всичко приключи сега и на момента, Васил. Не. Моля ти се. Добре. Стига, бе! Там 10 секунди трябва да таковаш и мога спечелиш, ама те ще избутат там и ще убият. Тъй, че по-добре, да. Пъшка се пият. На това му остават 5 секунди, некой го прибие. Дай се на ти, смачки ти. Си уйдам, си уйдам. Копеле. Дай, отиди. Ела. Ох. Ей, то ще спечели, некой го спре. Аз къде си Винкрафт? Аха, яс. Умрях! Прибих го! Прибих Васил! Не ме интересува, брат. Ангеле! Абаци! Не може да таки идиот и да... Как може да си такъв глупак да ме бие? Го знаете да спечели това. Изсъхнали смърсен. Ами хора, накрая малко стар Анди Бул Морков, но поне се посмяхме. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още Squid Game, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.